Попе, колко ракия можеш да изпиеш, а? Шегуват се селените с попа в кръчмата. Ами, казал попът, ако времето е хубаво, ако ми е весело на душата, ако съм се нахранил добре, ако съм в добра компания, само Бог знае колко. В Москва водят делегация от Американското военно министерство, Пентагона. По график ги водят в база за управление на ядрени ракети. По време на разходката из базата, по някое време развеждащият ги генерал стъписан се обръща към тях и казва: кой скапан идиот си хвърли куртката върху пулта за управление? Тишина. Пак ви питам, Питам, кой скапан идиот си хвърли куртката върху пулта за управление? Пак тишина. Тихичко от американска страна. А пък у нас, в Америка, подобни неща не могат да се случат. Каква Америка, казал генерал. Няма вече вашата Америка.